Бягай, докато каретата не се е превърнала в тиква. Бягай не от него, а от себе си. Останете до края на това видео, за да разберете най-важният извод, ключовият момент. В началото попадате в приказка. А той, нарцисистът, е вашият принц, който ви засипва с комплименти, с подаръци, с приключения, с внимание, издига ви на пиедестал. Подобно на пепеляшка попадате на разкошен бал. Има една малка разлика, един малък нюанс. Времето в тази приказка е ограничено, то е лимитирано. И абюзърът, насилникът, нарцисистът не е принц. Той е вълк в костюм с маска. И ако останете по-дълго в тази приказка, ако останете по-дълго в тази карета, тя в един момент ще се превърне в карета, а вие ще забравите, че сте умели, че сте били способни да мечтаете, да ходите, да живеете, да се чувствате свободни и леки. Бягайте не от него, а към самите себе си. Преди да е късно, преди да сте се разпаднали на съставните си части, на фрагменти, докато усещате пулса си, докато усещате светлината, бягайте не от него, а към себе си. И най-важното, истинската любов не ви застава да се боите. И това не е приказка, която се превръща в кошмар. Истинската любов не боли. Истинската любов не е свързана с манипулация. Истинската любов не е свързана с болка и с насилие. Истинската любов е конструктивен диалог, хармония, разбиране, взаимна подкрепа. С вас беше Наталия, коуч, ментор и консултант по личностно развитие.